Здравейте, приятели! И днес имаме анбоксинг! Cult Beauty ми докараха пратката и съм супер щастлива да ви я покажа и нямам търпение да започвам. Стартираме! Взех ето този кит на Cult Beauty The First Aid. Това е един от техните смесени сетове, които даже чанчичката е брандирана на Cult Beauty. Има си ето тук едно ципче така на Cult Beauty. Ето тук пише Cult Beauty и е изключително добра чанчичка за козметика. На първо място, първото нещо, което виждам в сетчето е на 14 пада на Elemis. Изглеждат много добре, нямам търпение да ги изпробвам. Нещото, заради което взех този сет, беше пълен размер на любимите ми Supergoop Glow Screen. Това, мили приятели, под грим изглежда чудесно. Продукти. Лек бронзов цвят. Ето и самата тубичка. Само това струва, мисля, беше около 38 евро, а целият този сет в Cult Beauty е 50 евро. Какво да ви кажа? Оферта. Уникално известните маски на 111 скин, както аз ги наричам. На място, мисля, че това също е пълен размер продукт. Medic 8 течни пептиди серумът, обогатен с митраксил 3000 и хиалуронова киселина. Уникален продукт против тъмни кръгове. Силно го препоръчвам. Изключително добър серум. Мини продуктче на Augustin Bader. Много вълнуващо. Ето го, вижте колко е мъничко. И много сладко. 7 мл от The Cream, хидратиращият крем на Augustin Bader. И други два любими продукта. Нещо, което ме връща в тинейджърските ми години. Едно малко лано липсче. Или това е балсамче за устни с вкус на Raspberry кейк. О, колко мило! Малинов кейк! Толкова сладко. Сигурно мирише уникално. Я да го видим. Направо ми иде да го сдъвча. Ще го изям. Ще го изям наистина. Както малкият ми би казал: амам, мама, амам. И още едно страхотно мини продуктче на Sunday Riley CEO витамин С серуматин, който е отново изсветляващ серум за лице. Ако го ползвате всеки ден обаче, ви препоръчвам наистина да имате една SPF добра защита. Нещо много любимо, което постоянно имам нужда от него като гримьор. Huda Beauty Baby Bake. Това са и такива малки пачета. Сега ще ви ги покажа. Гледайте сега. Погледнете само колко е малко. Виждате ли? Или пък от друга страна може да си вземете едно такова в чантата и като си вземете пудрата, която аз си взех, Easy Bake пудрата, нямах в цвят Matcha Cake. Matcha Cake е изключително подходяща. Тя е зелен цвят пудра, ако имате червенина на лицето. Ето е самата пудра, виждате, даже вътре е зелено. Не мога да повярвам. Не очаквах и вътре да е зелено. Си взела и една колагенова хранителна добавка, която да използвам, защото откакто родих, реших, че трябва да използвам колагенови добавки. Използвах и биотин заради косопада след раждането. Към това несесерче, представете си, имаше и бонус на любимите ми Supergoop Sunscreen, Unseen Sunscreen на Supergoop. Продукти на Сей или Сае, някои му казват различно, едни му казват Сей, други Сае. Това са абсолютно продукти, които исках да пробвам. Тази марка не съм я виждала в България, затова си я поръчах от Англия. Едното е бронзър, а другото е руж. Съответно бронзър е в цвят сприц, а ружът е в цвят попи. Малко по-прасковен карамелен цвят. И взех също, това е Glow Sculpt, това е като руж хайлайтър.
Взех си го в рефил. Знаете, през повечето време, когато си мобилен гримьор, няма как много да носиш тежести, а на мен ми се иска винаги да имам всичко. Така, ето как са го пакетирали, да го видите. Това е цвят Mauve Glow. Исках да имам по-тъмен цвят хайлайтър и по-розовещ, така че това съчетава и двете ми изисквания. Бонус към Сей поръчката е пълен размер на Glossy Bounce Hydra Lip Oil. Glossy Bounce Hydra Lip Oil в цвят Remix. Може би един така по-бери цвят да го нарече. И абсолютният бонус към цялата поръчка, та-да! Една цяла лятна чантичка пълна с продукти на уникална стойност, която аз лично получих като подарък към цялата си тази поръчка, която виждате. Забележете колко продукти и какви страхотни бонуси имам към тях. Просто не можех да изпусна офертата. Тези двете са бонус и цяла една чантичка с продукти бонус, в която сега ще открием заедно какво предлага. Самата чантичка е брандирана, на Cult Beauty, прозрачен материал, гумено ципче. И какво можем да намерим тук? Хайде да видим заедно. Glowy Super гелът на Сей. Тоест, сега вече направих бронзър, руж, хайлайтър и дори течен хайлайтър на тази марка, която толкова исках да пробвам. Sweet Lashes маскарата. Всъщност аз бях видяла, че там Sweet Pro Lash Lift маскара. Това е серумна спирала, която сподпомага и удължаването и уплътняването на миглите. Имаме в това уникално сетче и лип лайнер на Anastasia Beverly Hills. Хора, в цвят Muted Mauve. О, не мога да повярвам, обожавам тези лип лайнери. До момента имаме 3 топ продукта в ето това подаръчно сетче, което получих бонус към поръчката си. Не мога да повярвам. Боже, какво има тук? Най-вайрал ружът в момента на Summer Fridays. Blush Butter Balm. Гледах тези в Sephora и наистина в един даден момент си казах, леле, дали да не си купя два цвята, но си казах, че имам толкова много ружове и се възпрях. Същевременно знам, че за лятото ще е страхотен, защото аз имам суха кожа и силно го препоръчвам на хората с суха кожа. Самата му консистенция е изключително някак гелообразна, кремообразна. Изглежда в началото много мазен и течен, но когато го сложите, пигментът му остава и може да се надгражда, което е наистина добре. Ето го и самото ружче и неговият цвят. Нещо, което е много популярно в Англия, Iconic London Underglow Blurring Primer Base. Това е база, която може да използвате както за лице, така и за тяло. Супер бронзова. Ето всъщност даже е абсолютно точно като опаковката. Леко розовееща, дава ви блясък, дава ви лек тен. Тази така чудна турбичка, която аз толкова харесах, е тази маска Hydra Lift Gold Face Mask. Нямам търпение да ги използвам всичките тия маски на морето. Честно ви казвам, като отида на морето и за да си почина, след обед всички спят, аз просто си слагам една такава маска и стоя като препарирана. Много съм щастлива от поръчката си. Желая ви всичко най-хубаво, дано имате прекрасно лято и до нови срещи!